Здравейте, аз съм Митко, а вие гледате поредицата Готви с Лидъл. Днес ще приготвя постен боб за всички, които спазват коледните пости или просто искат да разнообразят менюто си през празниците. Абонирайте се за канала и цъкнете към банката, за да виждате първи и новите ни рецепти. За рецептата ще са ни нужни боб, лук, моркови, чесън, олио, консерва домати, мед, сушени чушки, сушени домати, сушен джоджен, сол, черен пипер, кимьон. За запръшката олио, брашно, червен пипер. Първата стъпка, естествено, е да си накиснем боба. Този вече е накиснат за 12 часа, след това прецеден и измит. Можете да накиснете боба и за по-дълго, но е добра идея да го приберете в хладилник, защото на стайна температура ще се развали. Следващото нещо, което трябва да направим, е да си приготвим зеленчуците. Нарязвам си лука на ситно. Нарязвам си морковите малко по-едро, защото искам да останат едри купчета сладост в самата манджа. Ще си пусна тенджерката да загрява на средно-висока температура и остава да си нарежем чесъна. Ще добавя малко олио към тенджерката, колкото да покрия дъното. Слагам зеленчуците да се запържат. Ще им добавя малко сол. На този етап добавям накиснатият боб и покривам с вода. Слагам му капака и го оставям да се свари. Ще забележите, че не добавям домати на този етап. В интерес на истината, когато добавя нещо кисело във водата, в която ще се вари боба, той ще се стегне и общо взето ще умекне по-бавно. Ще се сготви технически за същото време, за което би се сготвил и без домати, но няма да е мек. Кислината стяга не само боба, но и всъщност всякакви варива, зеленчуци и растения, като например леща, картофи, грах и така нататък. Тоест, ако в една картофена манджа си добавите доматите по-рано, картофите ще се стегнат и ще умекнат значително по-бавно. Ако искате това, т.е. да им запазите формата, добавете си доматите по-рано. Ако искате картофите да умекнат и да тръгнат да се разпадат, добавете ги по-късно. Боба се вари за около 1-2 часа на средна температура, като всъщност е добре даже водата да се поддържа под точката на кипене, защото по този начин боба ще се сготви по-нежно и няма да тръгне да се разпада. Боба е почти сварен, затова ще си приготвя сушените чушки и домати. Прирязвам ги на по-дребни парчета, колкото да станат на хапки. Добавям сушените чушки и домати с цел да придадат по-наситен вкус, който да напомня за присъствието на месо. Чушките и доматите са богати и на вкусът умами. Ако не знаете какво е вкусът умами, общо взето, нали знаете, езика усеща сладко, солено, горчиво, кисело и наскоро хората установиха, че има и пети вкус, който се нарича умами. От японски значи вкусно. Вкусът на вкусното, общо взето, може да се определи като вкусът на месото, вкусът на гъби, вкусът на домати и този вкус, който не можете точно да опишете със сладко, солено, горчиво и кисело, това е умами. Всъщност напоследък се говори за евентуалното добавяне на мазнината като шести вкус. Бобът е почти сварен, затова сега ще добавя чушките и доматите. Добавям си и консервираните домати, слагам малко джоджен, добавям малко кимьон. Сухите билки ги добавям по-към края, с цел да не им се изпарява аромата по време на варенето. Добавям и черен пипер и накрая овкусявам с сол. И разбърквам. Овкусявам боба с джоджен и кимьон, просто защото баба така го правеше, но всъщност съм чувал твърдения, че джоджена има дегазиращи свойства, които помагат с проблемите на боба. Можете да ми напишете в коментарите дали това е така. Доста е важно да си опитвате манджите докато ги готвите. Защото сега най-вероятно на този етап ще усетите леко кисел вкус, който се усеща в манджата. За целта трябва просто да добавим малко сладост, в случая мед, с цел да компенсираме киселият вкус на консервираните домати. Буквално е нужно съвсем мъничко. 1-2 чайни лъжички са предостатъчни. И последното нещо, което трябва да направим, е една запръшка. Добавям си малко олио в малка тенджерка или касерола. В загрявато олио добавям брашно и червен пипер. И веднага разбърквам.
има няма 30 секунди по-късно, започваме да добавяме част от бульона на боба към запръшката, като бъркаме веднага. Добавям 3-4 черпака от бульона на боба на части. И така изглежда запръшката. И след това бавно ще добавя запръшката към боба, като разбърквам постоянно. Тази запръшка, освен че ще овкуси боба с червения пипер, също така ще го сгъсти и ще го превърне малко повече в яхния. В момента, в който заври, боба е готов за сервиране. Ето, че постният боб е готов. Оставете коментар какви други постни рецепти искате да видите в кухнята на Готви с Лидъл и дайте един палец нагоре за видеото. И ни гледайте следващия път, когато ще ви покажа рецептата си за бавно печени ребра с сладко от люти чушки и катък. До скоро!